Великденски подарък. Кой е най-добрият начин за отпразнуване на Великденския празник? Всичко, каквото човек има, трябва да се вкара в действие. Сега за вас, младежите, могат да се правят големи реформи. Ако вие не се свържете с законите на природата, ще имате същите резултати като възрастните. Трябва да започнете с тялото си. Например, знаете ли какво е набиране на пикочна киселина в човешкия организъм или какво е слабо дишане? И знаете ли на какво се дължи онази вътрешна инертност, онзи мързел в човека? Има един свещен мързел в човека. Той се нарича още свещена почивка, свещен покой. Човек иска да е тих и спокоен, да се намира в бездействие, да няма мъчноти и страдания. тъй на вас, младите. Казвам, за да бъдете силни и здрави, трябва да използвате сутрешния въздух и слънчевите лъчи. Ако заболее човек, може 10-20 лекари да извика, но положението му няма да се подобри. Ще минат година, две, три, той ще изгуби способността си да учи и да бъде сръчен. Болестите разрушават организма. Всички лекари са призвани да пазят от болести човека, но до днес не са успели. Животът на човека трябва да се измени коренно. По вашите лица, по строежа на кръвоносните ви съдове, аз забелязвам една неправилност. Млади хора сте, 22 годишни, а у вас има преждевременно устаряване. Преждевременното остаряване проистича от натрупване на известно количество пикочна киселина и отрови в организма на човека. Освен това има и набиране на вар, а тази вар се втвърдява в организма и така се образува склероза. Артериите, вените се втвърдяват, мозъкът не може да мисли, като говори човек в тона му има склероза. Дробовете се втвърдяват, най-сетни и целият организъм и човек заминава за другия свят. Старите хора казват, че не трябва много да се мисли, ама трябвало да ядем всичко каквото намерим. В такъв случай храната е само приток за ускоряване на тези болесни състояния, за да яде правилно човек. В храненето трябва да вземе участие целият организъм умът, сърцето, волята и всяка клетка. Живата природа е направила къщата на човека с много прозорци, милиарди прозорци, през които да прониква прана, жизнена енергия, за да се обновява постоянно неговият организъм. Тези прозорци трябва да бъдат чисти и отворени, а не задръстени. Натрупване на прах става не само по кожата, но и във вътрешните органи, чрез натрупването на киселини и отрови. И ако у вас няма една трезва мисъл, казвам ви, става вътрешно подпушване на клетките и на порите. Първото нещо е, че трябва да отворим порите на тялото, а тези пори се отварят чрез вода. Затова най-първо ще научите магнетичното свойство на водата. Без вода не може да има никаква култура. Вие, младите, знаете ли колко вода трябва да употребявате? Тя е проводник на магнетизма. Като изучавате темпераментите, ще забележите, че кожата на нервните хора става суха. В сухите хора стават бързи изпарения, вследствие на което влагата в организма изчезва. При силните изпарения се ражда сухият темперамент. Човек става нервен, неспокоен, не може да спи спокойно, не може да мисли спокойно. За това вие ще употребявате вода. При това водата, която ще остане във вашия организъм, трябва да бъде най-чистата. Има известни мускули, известни части на тялото, които трябва да бъдат абсолютно чисти. Човек трябва да бъде абсолютно чист, за да може тази вода да се филтрира. Ако филтрирането става неправилно, тогава всички нечистоти от храната проникват в кръвните клетки или в водно, или в газообразно състояние. Тези газове преминават през порите на тъканите на целия организъм, после започват да се сгъстяват и да образуват чувствителни втвърдявания. Ето защо е необходима водата, за да изхвърли нечистотиите. За да се освободите от мислите за симптомите на болестите, ще мислите за благотворното влияние на водата. Аз не обичам да говоря за лошите влияния, за да не се запечатат те в съзнанието ви и постоянно да мислите за болести. Казвам сега на вас, през този сезон, от велик ден нататък, всяка сутрин излизайте сред природата и употребявайте най-малко един-два часа в дълбоко дишане, в приемане на вода и храна с най-добри мисли. Ако искате да бъдете здрави и силни, това ще правите всеки ден. Като се върнете от дома, ще започнете една сериозна работа. Ще учите. Непременно ще направите това. Научете се да дишате правилно, широко и дълбоко. Като ви наблюдавам някой път как дишате, то е все едно, че миришете някое цвете. Не всеки от вас може да диша дълбоко. Научете се да бъдете господари, да управлявате своето дишане, защото понякога вие усещате като че някой ви противодейства. За да бъде дишането ви пълно, трябва да отворите всичките си пори, а това ще стане чрез водата. Дишането трябва да става не само чрез дробовете, но и чрез кожата, чрез всяка една клетка. Това е здрав човек. Според Ирисовата диагностика, всички болести започват оттам, от запушването на порите. С нечистоти се запушват каналите на гръбначния стълб, а щом се запушат тия каналчета, жизнеността на човека се губи. Живата енергия, която трябва да освежи организма, идва от гръбначния стълб. Мозъкът на гръбначния стълб има свойството да поддържа праната или жизнената енергия от въздуха и да я предава на целия организъм. Вие знаете как става това и в растенията, чрез процесите осмоза и всмукване. Природата има един процес, който предава и друг, който приема. Има известни енергии, които текат към центъра и други, които текат от центъра навън. И там, където се срещат тези енергии, се образува деятелността на живота. Щом това вътрешно течение се подпуши, тогава се образуват болестни състояния, нервност, съмнение, подозрение. После става подпушване на кръвообращението, или в артериалната, или в венозната система. В артериите няма достатъчно чиста кръв за хранене, а вените са подпушени изцяло. Вместо да се изхвърлят навън, нечистотиите остават в кръвта. В млади хора, 25 годишни, се явява едно натрупване на нечистотии. Това не е натрупване на органическа, жива материя, но на слоеве мазнини и непотребни, полуорганични вещества, които при най-малките условия дават възможност на различни микроби да навлязат в кръвта. Така се явяват разни болести. Заради всичко това, вие трябва да се попипвате за душите. Тази част на коста за душите трябва да се вижда. Да не се напълва с мазнини. Пълнотата ви трябва да изчезне. Гуша, никой от вас не трябва да има. Всички трябва да се предадете на един спартански режим. Ще работите върху тялото си, за да бъдете здрави и силни. Ако вие, като окултни ученици, не можете да дадете един образец на света, какво струва окултната ви наука? Най-благоприятното време е сега. Нищо повече. Всеки ден от април струва 10 златни лева за вас. Това, което можете да вземете от април, от никъде не можете да го вземете. В никоя друга аптека то не се намира. За един месец можете да наберете такава енергия, да станете толкова свежи, жизнени, радостни, пълни с идеи, че където и да ходите, да носите нещо свежо със себе си. Пък вие сега сте скържави. Вие вода газите, жадни ходите. А тази магнетична енергия, като че ли заразява хората, всички искат да бъдат свежи, бодри, здрави. Като стоите, някой ще помисли, че сте един замислен философ. Какъв ти философ? Здрав трябва да бъде човек. В човека трябва да се роди желание да работи за приложението на тези методи. Като излизате сред природата, вие сте отпуснати в едно пасивно положение. Като вървите, пак сте отпуснати. Така не бива. Трябва да се научите да ходите с будно съзнание. Във всяко нещо трябва съзнателно да вземате участие. Вие знаете, че природата не обича и хилавите хора. Понеже е сложила богата трапеза, когато някое дете не иска да се ползва от храната й, тя има особено мнение за него. Мисли, че не е от много умните деца. Като се събирате ви, образува се едно натегнато състояние. А то трябва да бъде състояние на жизненост, на здраве, на богато разположение. Трябва да се образува едно течение, един общ подтик между всички вас. Сега, като се покажат болезнените състояния на някого, той ще се оплаши. Но ние ще започнем от здравата страна. Ако имате сърцебиене, това показва натрупване на отровни газове, пикочна и млечна киселина. Тогава вътрешната природа на човека казва Слушай, вода ти трябва. Трябва да филтрираш ти отрови тия киселини и газове. Или пък ти си неспокоен, не можеш да заспиш. Стани, направи си врява вода и спи една, две, три, четири, пет чаши. Когато се изпотиш, вземи суха кърпа и хубаво разтъркай цялото си тяло, нагоре и надолу. Като се масажираш, така ще се облегчиш. Накрая, за да се възстанови топлината ти, пак ще изпиеш една чаша врява вода, в която може да капнеш 10 капки лимон. Направете този опит, да видите какво ще бъде вашето състояние. Направете го не веднъж, не два пъти, но всеки ден или най-малко два пъти през седмицата. През този сезон трябва да го направите. Нали искате да се чистите? По този начин ще се отворят всички пори на тялото ви. Ще се подобри кръвообращението ви, ще се получи едно прииждане на прана у вас. След като го направите, седнете тихо и спокойно. Дишайте. Концентрирайте мисълта си нагоре. И започнете да приемате магнетичните течения от пространството. Може веднага да нямате успех, но като постоянствате месец, два, три, в дишането и в пиенето на гореща вода, ще се почувствате освежени. Човек трябва да излиза навън, на чист въздух да диша. Всякога, когато ви остане половин час свободно време, използвайте го да дишате. Можете ли от някъде да си вземете най-хубавата вода? Нека не ви мързи. И на 10 км да е далеч. Идете. Налейте си един литър от тази най-хубава вода. Като ходите на Витоша, защо всеки от вас не си налее една манерка вода? В света болести не съществуват, а само болезнени състояния. На съвременните хора, на цялото човечество, задачата е да се освободи от своите натрупвания и нечистоти. Затова са препоръчвали древните миени и чистени. Ще изпиете 4-5 чаши вряла вода, за да се изпотите хубаво. Трябва да имате една гъба и една кърпа. Хубаво да измиете после потта, влагата. Всеки може да си прави такова обтриване най-малко 2-3 пъти в седмицата и ще придобие приятна свежест. Това ще правите като един наряд. Ще го правите сутрин или вечер за 10 седмици от 25 април до 4 юли. След тези 10 седмици ще видите какъв резултат ще имате. Хубавото с топлата вода е, че няма опасност да се простудите. Когато имате време, тогава ще правите фрикциите. Вдишките ще правите най-малко един час и половина, за да можете да наваксате енергия за зимата. Помнете едно. Никакъв мързел. Сутрин като ставате, няма да казвате спи ми се. Това е леност. Като изпълните наряда ще се яви едно изтаняване. А именно това е хубавото. Аз искам да изтанеете. Това да не ви плаши, то е оформяне на тялото. Духовната страна на упражнението. През тези два месеца и половина за никакви болести няма да мислите. Ще мислите за един свят, където няма болести. Цялата природа диша живот и свежест. Слънцето е пълно с живот, който изпраща на Земята. Тези упражнения трябва да ви станат един навик. Как се познава здравето? Като се срещнат двама души, които са здрави, те винаги се сприятеляват. Човек, който обича, е здрав. И щом дойде до състояние да не може да обича, ще знаете, че то е едно болезнено състояние, макар че човекът още не е органически болен. Трябва да има едно разширяване. Трябва да се образува една обмяна на обич. Човек да обича всичко живо. Свещено правило е никой да не търси да го обичат, но всеки да търси да обича. И като обича, да се радва, че е проявил нещо. Всеки може да обича. Стани положителен. Всички хора, които обичаш, са положителни. Те са във възходяща степен. Да любиш, значи да бъдеш като Бога. Законът на любовта е ти като Бога да бъдеш. Бог взема инициативата във всичко. В света ние ще въплатим Бога в себе си и работите ще вървят. Тогава ще употребим същите качества, като качествата на Бога. Ще се стремите да обичате и да сте доволни, че проявявате това свещено правило. Сега ще направите хороскоп на тази лекция. 24 април 1927 година, неделя вечер. Хубав подарък ни дадохте. Благодарим. Ще го приложите. Като влезете в света, трябва да се отличавате, да имате за помагане на когото и да е. Една ваша опитност ще бъде това.